Тези състезания се провеждат заради това, че Българският червен кръст е тази организация в България, която е призвана и много години подред подпомага обучението на населението за реакция при бедствия, аварии и кризи. Това състезанието за възрастни хора, е нещо, което е изключително интересно. То запълва една празнина в усилията на институциите за подготовка на хората при бедствия, аварии, кризи, защото е свързано с подготовката, обучението и възможността за изява на една група от населението. Това са възрастните хора, които са над 60 години. Изключително съм горда, че нашата община съвместно с БЧК Враца се справяме много добре при тежки ситуации. За съжаление имаме такива, през които сме преминали заедно. Може би преди 2 години имахме ситуация с много тежко наводнение в едно врачанско село. Тогава основна подкрепа ни бяха хората и доброволците от Българския червен кръст. Благодарение на тях успяхме да подпомогнем всички, които бяха пострадали от наводнението и да се справим с тежката тогава ситуация. С Българския червен кръст работим изключително добре и резултатите са налице. Тези хора се чувстват много добре за това, че все още са активни, за това, че са научили нови неща. Те, когато се върнат в своите общности, знаят, че могат да бъдат повече полезни на себе си, на семейството си, на хората около себе си. Тоест, те продължават да водят един активен живот. Изключително важно е възрастните хора да бъдат обучавани за първа долекарска помощ, защото именно първите стъпки, които се предприемат при спешни ситуации, са най-важните и те могат да спасят живот. Изключително голяма гордост за нашата община е и групата от възрастни, които ние имаме обучени за първа долекарска помощ, които тук мога да подчертая, че и от миналата година имат спечелено състезание. Това е едно нещо, което не се забравя. Емоцията е нещо, което беше във всеки един човек. Личеше по погледа, по усмивката, по движението на тялото. Всеки един беше и очакваше да бъде по-добрия, да е най-знаещия и да се представи най-добре. Най-ценното от това, което научих, е да окажа на човек помощ тогава, когато има нужда от нея. А това е нещо, което трябва да го знаем всички. Възрастните хора имат много житейски опит. В много случаи те могат да дадат добър съвет на младите за реакция при една и друга ситуация, когато нещата са се объркали. Самото състезание е една невероятна емоция. Колкото изтощителна подготовката, толкова и зареждащо самото състезание, защото на нас ни носи изключителна радост, когато се съберем с възрастните. Състезанието е доста сложно. Всеки отбор трябва да мине през всички пунктове. Това са няколко пункта по първата лекарска помощ, няколко пункта за реакция при бедствия, инциденти, първа психологична помощ, реакция при водни инциденти и фактически човек от комендатурата води своя отбор през всичките тези 15 пункта. Това е цял ден. През това време коменданта се грижи за това не само да стигне някакъв отбор на всяко място според програмата, но и хората да се чувстват добре, да се чувстват уютно. Мога да кажа, че както аз, така и всички съдии бяхме много възхитени от знанията, които екипите показаха. Тук не е важно класирането на отборите. Важно е, че тук добиваме нови приятели, нови познанства в системата на Българския червен кръст. Те участват с изключително желание и за тях се надяваме, че успяваме да направим един различен празник, който освен да бъде забавен начин за учене, така да бъде едно приятно преживяване. Амбицията на състезателите да бъдат добри, добрите взаимоотношения между тях, жестовете между тях на взаимопомощ са най-красивите неща, които според мен бележат състезанието и възрастните успяват не само добре да се състезават и добре да се представят, но и после добре да се веселят. За състезанието на
възрастните се подготвяме цяла година с много голямо нетърпение и успяхме да създадем заедно едно ръководство, което е състезанието за възрастни хора, в което да обединим абсолютно всички теми, които им трябват, за да се подготвят успешно за състезанието. И сме се постарали ръководството да бъде разбираемо за възрастните, така че да могат, когато го четат, да видят най-важните неща и също да има някои илюстрации. И хубавото е, че обратната връзка от тях е, че много им харесва, им беше много полезно, което за нас е най-важното. И заедно с помощта на младите да направим състезанието и да го организираме. Работим в екип с възрастните, да им помогнем да си прекарат добре, да се забавляват и да направим едно прекрасно състезание с много емоции. Много често в живота на човек се случват неща, при които е необходимо да знаеш, да можеш поне в най-необходимия момент да окажеш помощ на нуждаещия се. По-голяма мотивация от това да си в помощ на бедстващия човек няма.